Минаваме към друга компания от нашия клъстер. Всички от вас, които познават минния бизнес, знаят, че Канада е една от страните с най-високи стандарти, с най-добри практики, с най-иновационни технологии в областта на рудодобива. Така е тя и нейните компании и в областта на околната среда, здравословни и безопасни условия на труд. Искам да поканя Александър Цанов да разкаже как е при нас в Челопеч. Здравейте, казвам се Александър Цанов и съм ръководител на отдела по безопасност и здраве в Дъни Челопеч. Днес искам да ви разкажа за една кампания, която подехме, може би в началото на 2015 така по-активно. Тя всъщност е въвеждане на златните правила. Това е една от кампаниите ни, които има за цел да подобрят здравословните безопасни условия на труд в подземния ни ден и на подземната му част. Така, ще ви представя целият процес на въвеждане. Ако имате някакви въпроси, ще ви помоля да ме прекъсвате и да ги задавате, за да може да ги изясним веднага. Кои сме ние? Дънди Преш сметва се канадска компания, която в главния офис е в Торонто, Канада. В България имаме един подземен рудник в близо до село Челопеч, където произвеждаме медни концентрати със съдържание на мед и злато. Тези концентрати ги преработваме в Намибия, в Африка и имаме няколко получвателни площи, които са в България, Сърбия и имаме един проект Крайкумоград, който е в процес на развитие, който ще е отново рудник за добиване на златен концентрат. За ваша представа ще показва една схема на подземния ни рудник близо до Челопеч. Той е главно разделен на две рудни тела, източна западен участък и централен участък, като най-дълбоката точка на рудника е 30. Това е кота над морското ниво, ако се сметне над нивото, над билото на планината, около километър дълбочина. Така, нашите ценности. Имаме 6 ценности, които са много важни за компанията. Естествено, две от тях са здравето и безопасността на работниците, както екологичната отговорност. Защо са толкова важни тези правила? Не са златни, защото има злато в родата, а просто защото са много важни. Идеята на тези правила е да предпази хората от наранявания, смърт или каквото е да било, и също да предпази хората в процеса на работа от внезапно задействане на машини, нахлуване на газове или каквото е да било. Така, кои са те? Това са 7 правила, които след анализ на статистиката на колегите от НОИ и статистиката на развитите европейски страни, като миннодобивни страни, като Канада, Австралия. Това са дейностите, при които най-често се случват инциденти с хората по време на работа. Няма да ги изброяваме едно по едно, предполагам, че колегите, които се занимават в тази сфера, много добре знаят за какво става въпрос. Какво искаме да постигнем с въвеждането на тези правила? Първо искаме да постигнем промяна на поведението на нашите служители. Какво има предвид? Правилата, които ги спазват по време на работа, не само да ги спазват по време на работа, защото трябва, но да ги спазват и извън работа. Примерно да си поставят предпазния колон и след като напуснат работното си място извън предприятието. С тези златни правила искаме всеки един да има лична отговорност към безопасността по време на изпълнение на работата си. А другото, което е, от началото на форума започнахме с законодателството в подземния добив, то е доста устарял от правилата от 71 година. Правилата, които използваме при работа в подземния рудник, трябва да отговарят на машините и технологиите, които използваме. И затова трябва да си създадем наши правила, които да си предпазим работниците и подизпълнителите. Тези правила трябва да са основни за дружеството и трябва да се спазват постоянно от всеки го. Подизпълнителите ги приемаме като наши служители. Не ги делим на подизпълнители или на излишни.
Така, другото, което е важно, че не трябва да има никаква толерантност към нарушаването на правилата. За всеки един, дали е подизпълнител или служител, трябва да има по-сериозно наказание. По-сериозно наказание имам предвид за нашите служители. Ако не искат да работят безопасно, те значи нямат място в нашата компания. За подизпълнителите е също. Какъв е процесът на въвеждането на всяко едно златно правило? Започваме с преглед на процедурите, които в момента съществуват и ако не съществуват със създаването им. Но не се създават само от отдела по безопасност, а се създават от целия ръководен персонал. Те трябва да приемат, че това не са процедурите на отдела по безопасност и здраве и правилата, а това са техните правила и техните работници ще работят спрямо от тези правила, които са създадени. Другото, което така е по-важно, че за да може да се изпълнява тези правила, дружеството трябва да осигури всички необходими ресурси. Дали са лични предпазни средства, дали са екипировки, дали са колективни предпазни средства и каквото е да било. Следващата стъпка е обучението на всички наши служители. Да запознаем всички наши служители, подизпълнители с тези правила. Също така реализирахме преди всяко златно правило въвеждането му по една рекламна кампания, за да може да се популяризира какво предстои да се въвежда 2-3 месеца за следващото какво предстои и така нататък. Също въведахме и преходен период. През този преходен период при установяване на някакво нарушение правилата, наказанията не са толкова сурови след изтичването на този преходен период. И през този преходен период ние се ангажирахме да преглеждаме тези правила, да говорим с хората дали нещо не е нарушено или не е нарушено, пречи ли им нещо на работата и ако се налага да се обновят тези правила. И при необходимост продължаваме този преходен период, за да може да имаме време да обновиме правилата. И ако се налага, провеждаме допълнително обучение на нашия персонал, да ги запознаем с промените и актуализациите. Защо ни е необходим този преходен период? Всеки един от работниците, който е запознат с тези правила, да има време да се адаптира към тях. Да може да се идентифицират пропуски в тези правила, които сме направили при разработването им. И за да има време, дали колегите от БЗР, дали ръководителите на съответните отдели да могат да правят проверки за спазването на тези правила и дали се изпълняват правилно. Какви бяха предизвикателствата? Едно от предизвикателствата е, че за 2 години на всяко 3 месеца трябва да въведем по едно от тези златни правила. Предизвикателството първо, което е да обучиме всичките наши 1000 служители, 500 подизпълнители за период от 3 седмици до 4 седмици. Другото предизвикателство е да направим пояснение на работниците, които нямат яснота кога да ги използват тези златни правила и как да ги изпълняват. Третото предизвикателство беше използването на грешно оборудване за изпълнение на задачата прямо това златно правило. Да осигурим необходимото оборудване и лични предпазни средства на всички работници, за кои дейности трябва да се налагат тези златни правила. Ако не е осигурено достатъчно оборудване, също да бъде подсигурено, а пък най-голямото предизвикателство беше, че работниците постоянно казваха, вие искате да ни уволните с тези правила. Не, не искаме да ви уволним, защото няма кой да работи, ако ви уволним. Трудното беше да се обясни, че тези правила са за тяхната безопасност. Да го приемат като, че ние искаме те да работят безопасно всеки един ден и след всяка една смяна да се върна живи и здрави от дома си. По-добре да се разминаваме по улицата, понеже сме малък район, всички се познаваме и да не си казваме здравей и да е жив и здрав и да е при семейството си, отколкото да предприемаме по-нататъчни действия. Всеки знае при една тежка трудова заполук или нагряняване, какви са последствията. Другото, което беше съпротивата за приемането на тези правила от някои от работниците, но с разговори с техните ръководители, полека се справихме и с този проблем. Това беше в началото на този целият период. И мога да кажа, че вече към края на
тази цялата кампания. Нямаше никаква съпротива, хората ги приемаха много нормално. Какво постигнахме? Постигнахме доста намаляване на нараняванията. До момента нямаме регистрирана служба за полука за 2016 година. Създадохме ни по-ясни правила за работниците. Вече всеки един знае при всяка една дейност какво трябва да направи. Съответното разрешително да се извади, да попита при кой да отиде и така нататък. Другото, което постигнахме, голяма ангажираност от работниците. Те спряха да се опитват да работят, без да се изяснили правила. Това, което нали, искахме да постигнем и да постигнахме, е да спреш преди работа и да попиташ ръководителя си, ако не знаеш какво да правиш. И най-важното е, както ви казах, тежките последствия. Ако някой не иска да спазва тези правила, то означава, че той няма работа при нас. Така, това е част от една кампания от пътя ни към подобряване на безопасността. Бих направил сравнение, че подобряването на безопасността е като автомобил по хълм. Ако спреш да натискаш гъста, то значи автомобила спира и почва да се връща назад. Благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси...